И здравейте, малки пиколини, почитатели на лъки. Днес ще правя гривна, която ще се изпите на този Нунистан Монстър Тейл. Розов е, може да се намери в комплекти на ластици или продават по 2 лева в тимаркета на квартал Гело Милев. За начало ще ни трябват ето такива ластички, но не е толкова малко. Ще използвам червено и розово. И тази гривна ще бъде ръгла рибена кост. Почваме в ето тази част. Правя квадратно, за да може да видите вие. Ето така. Този начин, всъщност няма значение от коя страна ще започнете, защото за да се направи трябва да се обръща станчето. Сега както е така, с другия цвят в кръстче го правя. Но да бъде на осморка. Този път не е да е на осморка. Пак слагаме червено върху червено и розово върху розово, но да не се прави на осморка. Просто ластичета се сложи така. И 3 такива ластичета. И още едно на розово, и още едно на червено. Малко ги побутвайте. Червено. Розово. Получиха се по 3 ластичета. Тук първото винаги трябва да го започнете, като го започнете, примерно първото, така ако го започнете, както тук това червеното първото, после това, но не после пак да направите това, пак първо, второ, по този начин се прави. Сега взимате най-долното ластиче и го прехвърляте. Ето така. Без да влизате вътре, просто го вземате отвънка и го прехвърляте. Защото ако го вземете отвътре, ще се развали. Така получава се това. Вътре нещо като мрежичко. И сега там, където са червените, те мали бяха номер 1. Така както тук са червените сега. Слагаме на мястото на червените едно розово, ама едно право. И на мястото на розовите номер 2 слагаме едно червено. Взимаме най-долното. Ето така. По този начин. Готово. Сега оставате ето по този начин. Оставате по този начин да бъде ето така, както е към мен, празната част да бъде към мен. Така правите. Значи и аз към вас ще го обърна. Ето така към вас трябва да изглежда. Ето така. И така, взимате горното червено първо, ето тук. И го слагате тук. Следващото горло е розово, ето тук, и го слагате тук, където е само едно и има розово. Ето тук следващото, горното е червено, където има 2. Го слагаме на единичното, където има едно червено и само 2 червени. Бях сега червено, розово, едно колче, стават розово, червено, едно колче. По този начин стават, а тук са по този начин. Сега, следващото тук, горното е розово и го слагаме тук. И тук ни остават само 2, само по едно и взимаме това, което поставихме тук, ето тук. И така трябва да правите всеки път, за да може да ви се получи. Така, както показах, тук нали ни беше първото, това ни беше първото за червено, номер 1 червено. И слагаме пак върху червеното едно розово. И върху розовото едно червено. Взимаме най-долу. Това се повтаря до край, докато не свършите гривната.
Значи това, защото няма стоп пауза на тази камера, защото е web камера. Като цъкнете, ако си имате профил в YouTube, накачане, като цъкнете web камера, може да записате с нея, така че не се чудете защо няма да спра на стоп, да напиша нещо или такова. Аз просто ще спра видеото като отида по-напред и втора част ще бъде по-различна, като кача втората част, как се слага кукличката, как се завършва самата грива. Така, както бяхме направили предишния път, сега качих всичките така, пак по същия начин си слагате така, ръбчето да бъде нагоре и празната част да бъде към вас. Ето така. И сега взимате пак по същия начин горното и го прекачвате тук. Взимате розовото от следващото и го прекачвате тук. Всеки път става едно и също, така че това го прекачате тук червено да станат. Ако нещо сте сбъркали, може да го видите по това, ако бъде примерно червено, розово, червено, защото трябва като го прекачите тук да бъдат две розови, тук две червени, тук две розови, тук две червени. Така, тук пак прекачваме това от следващото розово, на другото единично розово, тук ни остават само две, едното и това го прекачваме тук. Много лесно става, запомня се лесно и така продължавате до край. Това беше част 1. Също ще ви трябва да кукичка и ще ви трябва един клип. Ето такъв клип за завършването. Ще ви покажа после завършването в клип номер 2.